Дали се, дали се вижда презентацията? Да, вижда се много добре за сега. Добре, чудесно. Ами аз още веднъж искам да благодаря за а, поканата, да споделя така някои мои наблюдения от гледна точка на палеографските особености при епиграфските паметници, с които разполагаме от средновековна България, които, както всички знаем, са доста важни за проследяване хронологически на влизането на кирилицата като графична система, на нейното разпространение, центровете свързани с това разпространение и развитието и в последващите векове. Така аз ще наблегна все пак и на един археологически поглед върху проблематиката, доколкото все пак не съм филолог. А, Трябва да кажем, че епиграфиката като една спомагателна научна дисциплина, разбира се, се занимава с надписи, които са изписани върху, можем да кажем, нетрадиционен материал, върху камък, върху глина, върху метални изделия, върху мазилка, и било то като надписи към стенописна украса. Говорим за надписи върху костени изделия, извезани върху текстил и също и върху дърво, макар че от нашите земи такива а, много рядко се откриват. Съответно, в зависимост от основата, върху която е писано, както и зависимост от инструментите, които са ползвани от самите писачи, надписите могат да бъдат рязани под формата на графити, могат да бъдат релефни в позитив, най-често върху предмети от метал, при Ja, които dat са is zo. използвани калъпи, могат да бъдат I know. рисувани с Okay, no, never боя, mind. най-често при стенописите, No, it's fine, it's my lower. или пък да Mhm. бъдат извезани или De outra. изгравирани върху различни тъкани. Според своя жанр, според своите текстологични особености, така, най-често се възприема следната класификация, добре аргументирана в монографията например, на Стефан Смядовски, българска кирилска епиграфика. Съответно става въпрос за ктиторски строителни надписи, възпоменателни или надгробни надписи, надписи за собственост, за притежание, доста често разпространени, по-рядко срещаните летописни надписи, съдържащи така, исторически сведения и може би най-разпространените са така наречените надписи с приписков характер. Става въпрос за автографи, различни молитвени формули, инвокации, пасажи от литургични текстове, единични букви и прочее. И не на последно място трябва да споменем и съответно пояснителните надписи към различни свещени изображения, например в стенописите. От гледна точка на
палеографските характеристики, така епиграфските паметници могат да бъдат обособени в две големи групи. Разбира се, от по-голямо значение, особено с оглед палеографските особености, това са официалните тържествени надписи, повечето от които са изработени и оформени калиграфски, следвайки предварително подготвен образец или модел с подготовка на надписното поле, с често разграфени редове и така нататък. И по-голямата група, която пък отразява битовото делово писмо, това са неофициалните надписи, при които пък имаме доста понякога оригинални решения, различаващи се, например, от така, писмото, познато ни от ръкописните паметници. В хронологическо отношение тази класификация също така е добре позната, касаеща така първото и второто българско царство. Разбира се, като се започне с първобългарските надписи, изписани с върху камък, най-често с рунически или гръцки букви, отнасяни към 9, най-късните ранния 10 век. Старобългарските надписи, при които имаме вече употреба на новите графични системи, глаголическата и преди всичко кирилската, отнасяни към късния 9 11 век, и среднобългарските надписи, свързани с, преди всичко с времето на Второто българско царство. От гледна точка на палеографските особености, разбира се, за тяхното проследяване и развитието на графиката и начертанията на отделните графеми във времето, са най-важни надписите с абсолютна датировка, тези, в които имаме изписани дати, за да можем да ги използваме за едни опорни пунктове, за репери, съответно при по-нататъчното сравняване съответно с надписите, които не са датирани. С една относителна датировка, където нямаме точно изписана дата, но пък имаме ясно очертан така исторически контекст, например надписа на Илия Мостич от Преслав, където се споменава за царуването на владетелите Симеон и Петър, което е ясна отправна точка за хронологията на самия, относителната хронология на самия паметник. Разбира се, трябва да се започне с най-ранния известен към момента абсолютно датиран кирилски надпис. Това е надгробният надпис на Светия отец Антоний от скалния манастир при село Крепча, Поповско, с дата 921 година, съответно 6430 от сътворението на света, който надпис, макар и фрагментарно запазен, за съжаление към момента много трудно се въобще чете и открива на място, ясно показва една напълно оформена кирилска азбука,
към това време. Общо 9 са абсолютно датираните старобългарски кирилски надписи от времето на Първото царство, които можем да използваме като отправна точка за проследяване на палеографските особености в тези кирилски текстове. Тук, например, при този най-ранен датиран кирилски надпис можем да видим това звездообразно начертание на буквата Ж, което се смята за характерно за X век, именно съставено от три прави хасти, които се пресичат в средата. И също така можем да откроим и начертанието на малката носовка с тази ромбовидна средна част, достигаща до нивото на двете странични полегати хасти, която много напомни от предходния 9 век. Също от скалния манастир при Крепча имаме този втори възпоменателен надпис, свързан с Светия отец Антоний, при който нямаме дата, така че не е сигурно дали можем да го отнесем също към 921 година или малко по-късно. Тук любопитното е, че виждаме още една вариация на това звездообразно изписване на буквата Ж, при което едната хаста е разположена хоризонтално. И също така виждаме и една глаголическа буква на мястото на кирилската буква Ш с кръгчето отдолу. Доста примери имаме за смесено използване на двете графични системи в X век, което ясно показва, че авторите на тези надписи са владеели и двете азбуки, т.е. не се дължи на някаква грешка при изписването или пък на някакъв опит за използване на глаголицата като един вид тайнопис, примерно. Каквито примери мисля, че има в ръкописи например, от по-късно време. Тук има други специалисти, които могат да коментират този въпрос. Следващият надпис с сигурна дата е издраскан върху фрагменти от керамичен съд, открит близо до източната порта до източната крепостна стена на Преслав, публикуван от Димитър Овчаров. Става въпрос за един благопожелателен надпис на някой си, чието име може да се реконструира като Алцек, с пожеланието, пиейки от този съд, да живее 100 години и съответно имаме и хронограмата 6439 от сътворението на света. Подобни примери за благопожелания имаме и в първобългарските надписи, включително в един Хано Муртак. И също така се срещат и върху византийска глазирана керамика от X век. Следващия надпис с абсолютна дата, това е така наречения Добруджански надпис, открит край Черна вода в днешна Румъния, близо до един землен вал.
с не много ясно съдържание. Също издава това по-архаично изписване, например, на буквата Ж в титлата Жупан и разбира се хронограмата 943 година. Още три надписа с абсолютна дата са известни от Старобългарския манастир при село Черноглавци, отново в североизточна България. Три са тези надписи. Единият е свързан с някакъв човек, който се отказва от виното и посвещава това събитие на деня на Свети Кастор, покровителя на каменоделците, с дата 955 година. И трите надписа са прязани върху варовикови блокове, които са оформяли портика от запад към входа на останалите два са с надгробен характер. Тук много ясно можем да видим опита за разграфяване на редове при оформянето на надписното поле и също така една допълнителна украса от точки по краищата на хастите на буквите, каквато се наблюдава и при втория крепченски надпис на Антоний. Може би някаква местна мода сред каменорезачите и каменоделците в района около средата на X век. Ето и при третия надпис виждаме същата декорация при надгробния надпис на Захария от 962 година. Друг недатиран надпис, който напоследък се отнася също доста рано, може би дори в самия край на 9 век, е този ктиторски строителен надпис на презвитер Йоан и Тома, свързан с изграждането на храм на свети Власи при днешното село Избул. И така стигаме до известните надписи от кръглата църква в Преслав, чието изграждане по изворови данни обикновено се отнася към 907 година с един обширен манастирски комплекс, който се развива най-вече на терасата южно от самата църква и с няколко ателиета за производство на преславската известна белоглинена глазирана, рисувана керамика. Именно в пространството на баптистерия към Златната църква върху мазилката на северната стена са открити няколко прязани графита с глаголическо и с кирилско писмо. Тук ви показвам всъщност единствения известен до момента глаголически абецедар, който стига до буквата покой. Открит от Иван Гошев и отнасян към ранния X век.
Недалеч от този абецедар е врязан и известният ктиторски надпис на картофилъкса Павел, от който научаваме, че църквата е била посветена на свети Йоан, вероятно свети Йоан Кръстител, а това пък е и първото споменаване на длъжността на картофилъкса в българска среда. Сега по отношение на графиката на буквите в тези паметници, трябва да кажем, че при положение, че 24 от кирилските букви са директна заемка от гръцката азбука, то няма как тяхната графика да не е повлияна от синхронните към момента византийски паметници. Тук е големият проблем, че така въпросът за палеографските особености на кирилските паметници е много по-добре разработен, отколкото е въпросът за палеографията на византийските надписи от това време. Все още нямаме, така, имаме, разбира се, сравнителни таблици, разработени от Муцополос, имаме също така от Никос Икономидис, изследването за датираните уловни печати, надписите върху тях, но все още не е добре разработена тази проблематика. За сравнение, у нас имаме такива сравнителни таблици, разработени от Татяна Славова. За надписите от Второто царство имаме разработени сравнителни таблици от Коста Хаджиев, така че нещата са доста по-ясни. Разбира се, и ние не разполагаме с това безбрежно море от епиграфски паметници, каквото имаме в Византия. Все пак, разбира се, трябва да се каже, че от днешните български земи, конкретно от Североизточна България, вече имаме над 20 надписа, писани с глаголица, и само 5 такива от днешните югозападни български земи, което е още едно доказателство, че не трябва така на ангро да се възприема, да се противопоставят Преслав и Охрид, като едва ли не центрове на две писмени традиции, съответно преславската свързана само с кирилицата, а пък охридската по-скоро с глаголицата, доколкото знаем, че там глаголическата традиция в ръкописите се запазва до по-късно време. Имаме и доста смесени надписи, както вече споменах, свидетелства кирилско-глаголически, освен този пример, който казах от Крепче, имаме такива от скалния манастир при Мурпатуар, от големия манастир при Равна, от Царасен, от Черноглавци и също така в уловните амулети. Разбира се, кирилицата доминира осезаемо, без съмнение нейният произход трябва да се свързи с Преслав като книжовен и държавен център, доколкото тази графична система очевидно обслужва и възникналата дворцова канцелария, съответно и администрацията на Първото българско царство от времето на
Златния век с вече над 800 кирилски надписа, епиграфски паметници, които са известни от времето на на Първото българско царство. И все пак някои особености, които можем да така открием, като инспирирани от палеографията в византийските надписи. Тук ви показвам, например, това изписване на буквата, буква Вита, с една хоризонтална чертица отдолу. Много характерно за 9 век. Имаме го в монети на император Филип, Македонец, например, в този надпис от Филипи на хан Пресиян. Тук още два надписа от 9 век на император Теофил от една кула в Константинопол, от мозайките на Солунската църква Света София. И също така и в някои надписи, които след малко ще видим, вече в българска среда. Сега съответно белезите, които можем да набележим в палеографско отношение, това са преди всичко геометрични характеристики на буквите, ъгловатост, заобленост, квадратност, издълженост, наклоненост, перпендикулярност. Например, доколко изправеното и наклоненото писане в тези надписи има хронологическо значение, също е голям въпрос. Колкото, например, в византийските функциални ръкописи. Георги, извинявам се, от време на време гласа не се чува. Така ли? Сега чувате ли? Да, сега се чува. Не знам дали може би говориш настрани в някакви може би си моменти. въртя главата на Да, някъде. Добре. да, и тогава изчезва звука, да. Извинявам се, Се да. още веднъж. Да. Доколкото, например, в византийските ръкописи, унциални през 9 век повече доминира наклоненото писане, изправеното по-скоро доминира в 10 век, но това, разбира се, не са така абсолютни белези, които могат да доведат до по-точна датировка. Трябва да се каже, че в Византия в втората половина на 9 и през 10 век циркулират два епиграфски шрифта. От една страна това е така наречения старинен капитален или квадратен устав, при който имаме закръглени форми на букви като омикрон, тита, сигма, епсилон и съответно еднакви размери и височина на буквите с съотношение ширина-височина горе-долу към 5/8 при букви като пи, ни, ита. И паралелно с това имаме появата на един нов декоративен епиграфски маюскул, калиграфски стил, който виждаме и в заглавията на луксозни ръкописи, а и в епиграфски паметници, като например този, който обрамчва като фриз църквата на византийския адмирал Константин Липс, изградена от него през 907 година. Виждаме тук това издължаване на буквите с
за едни пропорции ширина спрямо височина вече по-скоро стават към 3 към 8. А, някои от буквите, най-често гласни, започват да се умаляват. Букви като омикрон, тита, сигма и епсилон, които до сега бяха с по-скоро закръглени начертания, сега вече са с едни заострени краища. И съответно тези особености на този гръцки декоративен маюскул откриваме на първо време. Това е наръчния надпис на цар Симеон от 904, който е изписан на гръцки и може да бъде причислен към последните първобългарски надписи. Виждаме ясно появата на повече лигатури, включително на дребни букви, умаляване на някои гласни. Подобни наблюдения могат да се направят и при вече един съвсем ясно кирилски епиграфски паметник, като темническия надпис от днешна Южна Сърбия, очевидно свързан с изграждането на някаква църква, посветена вероятно на светите 40 мъченици. Надписа съдържа имената на някои от тях с една молитвена инвокация. Много ясно могат да се видят тук така заострените краища на някои букви като О, С. Това също така разделно начертание на буквата К, при което вертикалната мачта е отделена от дясната страна на буквата. Също може да се смята за инспирирано именно от този византийски декоративен маюскул, характерен за късния 9 и 10 век. Тук трябва да се отбележи специално в темническия надпис и това така наклонено начертание на еровите гласни, което също така е така една отлика спрямо изправения контур на еровите гласни в надписи, изписани с стария квадратен устав, като надписите от Мурфатуар, например. И все пак тези особености, тази разлика в двата стила нямат непременно хронологическо значение. След малко ще стане дума защо. Освен тази диграфия, смесване на кирилско и глаголическо писмо, имаме и доста двуезични надписи на български с кирилица и на гръцки. На първо време това е надгробния надпис на Лазар от манастира при голямата базилика в Плиска, където, забележете, имаме още веднъж буквата, гръцката буква Вита с чертица отдолу, тук вече в кирилски контекст, в хронограмата на надписа, като буквата Веди вече.
както споменах, характерно за 9 и ранния 10 век. Друг двоезичен надгробен надпис е този на Божията рабиня Ана от местността Селище в външния град на Преслав, който се свързва от Васил Гюзелев с така една от дъщерите на цар Симеон, доколкото на обратната страна имаме това изображение на женска фигура, държаща жезъл и сочеща към два храма, чието ктитор може би е била тя. От паметниците, свързани с кръглата църква в Преслав, можем да откроим надгробния надпис на Тодора, отнасен към 10 век, където виждаме също едни така особени. Виждате, разбира се, белезите на новия маюскул с заострените издължени букви като Е, О, С, начертанието на К също. В същото време обаче имаме и архаични моменти, като например тук в този диграф, това ъглесто начертание на Е може да се срещне още в късната античност, в гръцката епиграфика. И тук, разбира се, имаме едно доста нестандартно начертание на ятовата гласна, като един овал, от средата на който нагоре излиза мачтата с пресичащата я кобилица на буквата. Също от комплекса край кръглата църква произхождат и няколко базирани белоглинени плочки с изписани върху тях кирилски текстове. Очевидно става въпрос за една по-голяма близост до ръкописното писмо при тези надписи. Дори може да се предположи, че е на лице и скрипторий, функционирал паралелно с това керамично ателие. Тук е любопитно, така непривичното за епиграфските паметници, начертание на малката носовка, което пък може би, колегите ще кажат, се среща в ръкописни паметници. Вече споменах за този надпис от крепостта край цар Асен, по пътя между Преслав и Дръстър. Това на практика е след Плиска, Преслав и Дръстър, е четвъртата най-важна крепост на Първото българско царство, не случайна, с доста скални манастири в района. И тук имаме един посветителен надпис на инока Манаси, който на Госпожин ден, т.е. на Голяма Богородица, е поставил въпросния кръст. Любопитното е, че и тук имаме в думата отрок две глаголически букви, които така от нищото се появяват и отново свидетелстват за тази много интересна диграфия, която се практикува в днешна североизточна България през X век. Същото виждаме и в някои надписи от скалния манастир при Морфатуар,
където, разбира се, имаме освен кирилски и глаголически, имаме и така наречените руноподобни надписи, които са все още една голяма мистерия, може би един ранен опит за изобретяване на някаква графична система. В момента колеги от Археологическия институт реализират един голям проект за документиране, за снемане с съвременни методи на надписите от един латински абецедар, например. Много любопитно. И разбира се, няма как да подминем също от местността Селище в Преслав, този толкова известен надгробен надпис на Чергобиля Мослич, един от тези паметници, именно с относителна датировка някъде към третата четвърт на 10 век, доколкото се споменава царуването на Симеон, на Петър. Тук е много любопитно изписването на ютуваната голяма носовка, каквото не откривам в други епиграфски паметници. Виждаме, имаме и украсителни моменти в самия надпис, като тази розетка в началото на самия текст. Обикновено там седи кръстния знак, като една символична инвокация, който кръстен знак, разбира се, може да се появи и на други места в текстовете за служещ като разделителен знак, например. Съответно, още при княз Борис, после и при Симеон и Петър започват да се изработват и първите уловни владетелски печати, скрепяващи кореспонденцията на дворцовата канцелария, като именно с цар Петър са свързани и първите уловни печати, изписани с кирилско писмо. Включително имаме долу в дясно, виждате една уловна матрица за посъчни печати, отново с кирилски надписи. За първи път тук срещаме лигатурата на титлата цар и за първи път в кирилска среда и един монограм, с който е изписано името Петър, вероятно към средата на 10 век. Още един пример за уловен печат с кирилски надписи. От Преслав доста голяма вече колекцията с тези печати на Георги Синкел, черноризец и Синкел български, който като съдържание копира общо взето византийските печати. От това време на лицевата страна имаме инвокацията Господи, помагай на Твоя раб, и разбира се името на реверса, като забележете тук в червения овал отново виждаме буквата, гръцката буква Вита с чертица отдолу, съответно кирилската Веди.
Това начертание е характерно преди всичко за 9 век, което в кирилска среда. Това са някои от калъпите, които са открити в Преслав за отливане на уловни печати, свързани по-скоро вече с последващия византийски период след 971 година, когато Преслав е център на византийската стратегия, администрираща земите северно от Стара планина. Тук виждате в ляво примери за излети в такива калъпи неотпечатани уловни ядра, които след отпечатването посредством тези клещи, наречени булотирион, биват прикрепени към различни документи, грамоти и, разбира се, и частни писма, за да удостоверяват тяхната